хора, днес сме тук с Бобсъна. И другото, с Любсъна. Да, ние сме двамата от Любов и Мото. Третия в България, то дет ще ви продаде хубавите мотори. Да, ние ги подготвяме и ги избираме. Ще се стараем да ви правим от време на време по някое интересно интервю. И за в бъдеще сме планирали да ви предоставим възможността след интервю и след едно превю на даден мотор, вие да имате възможността да си го поръчате и ние ви го доставим до България. Или ако искате, може да дойдете тук и си го вземете. Още по-хубаво, ще запознаем на място. Какво има днеска тук, Любсън? Днеска не е един мотор, не са два, ами цели три. И то от нашата любима марка и може би нашия най-любим модел. Става въпрос за, както е модерно се казва, премиум сегмента на Yamaha, защото говорим за CP4 генерацията двигатели, които се монтират не само и на MT-10-ките или по-дългия им модел, както е описан като MTN-1000 или наследника на големия Phaser или FZ1. Този двигател също го слагат на R единиците, новото поколение. Съответно, това на вас може да ви даде реална представа за мощта, която разполага. Но разбираемо, въртящия момент не е идентичен като при R единицата. Но за това пък са доста приятни за каране и агресивността, въпреки въртящия момент, не е изгубена. Теб, какво ти е впечатлението за поведението на тези мотори? Аз идвайки от малко по-малък мотор, като седнах на МТ-10-ката, първото впечатление е удобството, което ми предоставя. Понеже аз съм 1,83 и на малкия мотор се чувстваш малко по-събран, малко по... не е съвсем комфортно. И като седнах на МТ-10-ката, особено на тази с комфортната седалка, просто друг клас мотор. Изключително удобно, място за краката не са ти свити. Освен за динамично, много агресивно каране, можеш и да си круизваш цял ден без да се натовариш, без да изпиташ някакво неудобство. Изключително удобен е за двама човека. Интересно е, че стойката при Tourer Edition е доста отворена. Аз съм идентичен на размери, малко по-тежък съм от Любсъна, но се чувствам доста комфортно. Защото аз лично изпитвам проблема с моторите, когато създадат в мен чувство на колело. Качваш се на него и мотора може да е мощен, може да е много хубав, обаче когато ти създава това чувство, че си някак си притиснат, си смачкан и се губи комфорта. Докато ние тук имаме, това е едно много хубаво предимство за сравнение, имаме 3 модела, които са в абсолютно базово изпълнение. Стоково, не базово, стоково изпълнение на MT-10. Дори генерацията му е стокова. Това е Tourer Edition с Акрапович генерация. Той не излиза Tourer Edition от завода, просто този модел, специално този мотор е подготвен за тура. С по-висока слуда, с удобни тук предпазители на ръцете, ръчките. Така че да не ти духа на ръцете. Отзад с стоковите за стоковите захватки, стойки за куфари. Куфар на резервуара има. Повдигнат е кормилото е повдигнато с около 5 см. И тук имаме последната MT-10 кажи рече също стокова до изпускателната система, която е на SC. C-Project, да. И съответно огледалата, ръчките
съединител и предна спирачка и стойката за номера са на ризома, което вкарва някакъв спортен елемент. Да, другото, което на мен ми направи впечатление, въпреки че е голям тежък мотор, на място е тежък, по характеристики тежък, когато вече тръгнеш да го караш, да го задвижиш, първите метри усещаш колко е смисъл, с него можеш да удобен е да за завиваш, маневриране. лек се усеща при завиване и при накланяне. Окачването е много комфортно, с пълни възможности за настройка. Предницата е с възможности за настройка. Хубаво е, че идва стоково с Quick Shifter и Blipper, което е една страхотна екстра за тези, които си имали възможността да използват. От към системите за сигурност тук нищо не е пропуснато. Има три степени на режим на тракшн контрола, както и 2 степени на мощността на... Или беше обратното? Мисля, че има 2 модуса на тракшн контрол и 3 степени на мощност на двигателя. Да. Има и на... Както при всички нови мотори, има ABS и е доста адекватен на пътя. Като изработка, нека стигнем до последния, според мен, най-важен компонент. Като изработка MT-10 се различава много с базовите модели на Yamaha или говорим по-малките модели, тъй като тук няма компромис с квалитета на изработка. Можем спокойно да го сравним с Honda. И нямаш чувството при този мотор, че се качваш на една пластмасова играчка. Не правиш много компромиси, взимайки този. Даже хич не правиш компромиси, не, ако единствено с бензина. Да, между другото, да. Но пък затова има и решения. Има доста адекватни възможности за оптимизиране, така че да се намали разхода, да се дигне мощността и мотора да стане още по-адекватен. Който е стигнал до МТ-10, той не търси според мен някой чак толкова разход и економия. Нека да кажем обаче откъде до голяма степен идва и проблема с разхода, защото от Yamaha са били принудени да съобразят Евро 6 нормите при този мотор и за това има и малко компромис с мощността и с поведението в ниските обороти. И също, когато се кара на по-голяма газ. Кой не кара на така? Рядко не се случва. Все пак сме в Австрия. Да, тук е скъпо удоволствие. Не само да имаш мотор, но и... Тук само крузваме. Но пък и затова гарантираме за качеството на моторите, които ние намираме и можем да предоставим от Австрия. Австрийца, както не само при моторите, той е свикнал всичко в срокове, всичко да се поддържа, да се по книга да се прави. Да, да бъде сервизиран. Така че компромиси с това няма. Един много важен компонент също това е при нас, че когато избираме моторите, ние не ги избираме само по цена, не ги избираме само по модел, а ги избираме също и по продавач. Това е един голям фактор при нас. Така че може да бъдете сигурни, че продавачът, от който взимаме мотори тук, е проверен. Няма случайни работи. Много съм щастлив за първото ревю, което направихме. Очаквайте и саундчек на всеки един от моторите. Там стават много интересни нещата. Сега може да говорим колкото си искаме, обаче стигнем до звука на тези мотори, което е едно от най-характерните неща, особено от CP4. Аз бих си взел този мотор само заради звука. SC Project ли каза нещо? SC Project, Крапович. На Крапович. За всяко ухо чувствително имаме какво да предложим. Между другото, който си вземе мотора с SC Project генерацията, в случая с SC Project Granito... Може да има малко проблем с съседите, или?
Аз ти предлагам да подарим също и безплатно запушалки, тапи, да. Тапи. Така че следете ни, ще има още много интересни ревюта и ще се радваме, ако ни последвате в канала и споделяте този материал, ако на вас ви бил полезен.